И здравейте, сега питах този Eren08 дали иска да направя клип на неговия плод и той пожела. Така че сега ще правя клип на неговия плод. Той пожела и аз за това снимам клип сега. Така. Тук има скин ивента и знака на TL. Не знам защо на TL. А пък съм в Soplex. Така, лава. Jump има тук. Който е як. Гробище, мисля. Някаква палатка, мисля. Не, първо място и второ място. И това ма е общо взето плота, ще мина джампа. Да не е толкова скратък клипа. За начало ще правя кратки клипове, защото така ми казаха YouTube. По-късно ще правя по-дълги и по-дълги. И така, колкото те ми казват. Лаги ми не мога мина. Затова тук се приготвя за скин ивент, може би. И след това да е клипа, може да играя в скин ивента. Замадната. Верка иска да пусна, тук не мога. И това е за клипа. И хайде, чао!